Когато Израил излезе от Египет, Якововия дом от народ другоезичен, Юда стана светилище на Бога. Израил, негово владение, морето видя и побегна. Йордан се върна назад. Планините се разиграха като овни, хълмовете като агнета. Какво ти стана, море, че си побегнал? На теб, Йордане, че си се върнал назад? На вас, планини, че се разиграхте като овни? На вас, хълмове, като агнета? Трепери, земю, от присъствието Господно, от присъствието на Якововия Бог, който превърна скалата във воден поток, твърдия камък във воден извор. Амин.